Отново сме в Цвети Грум и днес Цвети ще има удоволствието да ни покаже нейния прекрасен салон. Но нека да започваме. Здравей, Цвети! Здравей! Радвам се да те видя отново. И аз се радвам. Ние вече сме с Биби. С Бибка. Да. И съответно днес сме на гости при теб, за да ни покажеш и да ни разведеш и с твоя прекрасен салон. Нека да започнем. Моят втори дом. Започваме втори точно дом. от рецепцията. Тук посрещам всичките си клиенти. Човешки клиенти, да кажа. Иначе всичко това, което виждате, е направено за кученцата. Едно от техните местенца е този стол, който използвам за... Този стол не е за стопаните, Не. комфортно. Не е за стопаните. Съответно за тези малки сладури, след като приключиш с процедурата, да Те бъдат отиват настанени там и да Точно чакат така. хората. Чакат собствените си стопани. Дори и аз, когато сядам на този стол, обикновено съм с куче на ръце. Не го ползвам за отдих, защото така или иначе няма и много време в динамичната програма през деня. Окей. След като си всичко- приела всъщност човека на рецепцията, Взимам си кучето. взима си кучето и на къде отиваме? И отиваме към, ще представя всичко едно по едно. Това е моята любима зона, в която всъщност правя онези красоти, които ме вдъхновяват все повече. Благодарение на това, че любовта ми към кученцата не спира да расте. Съответно, моите инструменти, които са побрани в този шкаф, те едва ли ще бъдат интересни, тъй че няма да показвам всичко. Цялата тази техника, която ползвам за подсушаване. Този цял декор от Междузвездни войни. Това е моят самолет, го наричам аз. И това всъщност е стенд сушуара, с който си помагам при текстурирането на козината, финишинга на кученцата и съответно ползвам най-често, когато трябва да подсушавам бебенца, защото той е доста безшумен. Съответно мога да регулирам много добре струята на въздуха и всяко едно кученце, когато се среща за първи път с такъв тип манипулация, много лесничко се адаптира всъщност към тази. Хубавостия инструмент от Това ми е бластъра. Аз казах, това е декор от Междузвездни войни. Значи, това е моя много голям помощник и всъщност за тези, които не знаят, работя с доста големи кученца и всъщност точно този сушуар ме спасява. Тоест, нека да Общи уточним линии. пак, ти вече са гадна. Този прекрасен сушуар всъщност е с по-лека струя, за по-малки кученца, по-контролиран, докато бластерът, който на мен ми става любим, всъщност там струята е далеч по-мощна, използва се по-скоро за първичното изсушаване, за да издухате добре водата от козината. Да, така е по-лесно да се запомни. Винаги всяко едно кученце накрая се завършва така или иначе с моя любим пък самолет, тъй като той помага за текстурирането и финишинга на космената покривка, която така или иначе, вече казахме, трябва да бъде перфектно подготвена преди да стигнем съответно до подстригването. Добре. Моята мечта на Вана, която тя всъщност не е много моя, защото е купена за моят Хълк и съответно всичко, което е на Хълк за мен е безкрайно любимо. Така или иначе, за нея ще видите спа процедурите, които съответно за днес правим. имаме специална серия, в която ти подробно ще ни разкажеш какво се случва в тази прекрасна ванна. Точно така. И ще покажем. Даже наш модел, също с нас участник, пак ще бъде Биби в тази серия. Да, тя е прекрасна. Така че ще имате удоволствието съвсем скоро да видите и тази серия. Добре, тук на къде продължаваме? От тук към другата част на салона. Моята любима стаичка, в която мога да медитирам прекрасно. Да. Всъщност това е така или иначе нова част на салона, защото в началото, когато стартирах, всъщност имах една малка стаичка. То не случайно салона се казва Цвети Грум Handmade Room. Просто наистина беше една стаичка. Сега вече е по-голям, по-професионален. Съответно, това е второто място за работа.
с което си партнираме с мои ученици, колеги и съответно, когато аз искам да се скрия от всичко, което не ми понася в предната част на салона, работя тук. Това е стандартната ми вана, в която стандартна, но... Насапонисваме кученцата. Всъщност приготвяме ги, къпим ги. Къпем ги и тук също я ползвам, когато ми се налага да правя спа процедури с таблетки на Гайо, тъй като душът е малко по-специфичен. Съответно, това е една друга технология, която не зная кога ще успея да представя и нея. Кажи, самолет или паркиране? Да, това е заради твоя любим бластер. Трябва да се ползва, защото иначе започвам да не чувам. Тук това е бластера Монстър, който е още по-опасен. Отбелязваме, че тук всъщност също имаме два сушара. Защо? Защото подсушаването на козината е изключително важно. Може би едно от най-важните неща след правилното изкъпване. Тоест, ако имаме самочувствието, че можем от дома като собственици да изкъпем добре своя домашен любимец, съответно подбрали сме качествена козметика, за да докажем това твърдение, задължително накрая кученцето трябва да бъде наистина много добре подсушено. Това е безкрайно важно. И ти като ветеринарен лекар знаеш какви са предпоставките, които довежда не добре подсушената космена покривка. Да, в смисъл влагата, т.е. недоброто подсушаване е една отлична предпоставка за развитие на гъбични. Да. Така че подсушаването е много важно нещо. Точно така. Аз ще помоля Бояне, ела от моята страна. Искам така да снимаш масата. Масата е все едно като една моторна лодка. Масата изглежда се едно от ваната ги мятам на масата, но не е така. Това нещо, което седи като мотор отзад, всъщност какво е? Това е един таен уред, който не обичам да го представям, защото наистина се ползва вече съвсем високо професионално. Добре, като цяло това е пароозонатор, но с него наистина се работи в много така специфични случаи, които все още не сме показвали, но може би и те ще станат в някакъв момент интересни за нашата публика, тъй че за него ще трябва да отделиш време, за да дойдеш още един път да гостуваш в салона. Искам сега да ми покажеш дискотечната част. Нашата хромотерапия. Виж сега, то звучи така. Аз мога да го ползвам, когато вече съвсем съм пренатоварена от динамичния ден по други поводи, но всъщност хромотерапията, която трябва да се ориентирам къде се намира. Ето ми го дистанционното. Хромотерапията всъщност... Сега ще забележите, мога дори да изгася лампите, за да се види малко по-добре. Просто да седна сега. Хромотерапията всъщност я ползвам, защото не е тайна, че понякога се налага да работим с кученца, които не са много добре адаптирани към груминг процедурите. И поради тази причина, всъщност, тази хромотерапия я ползвам, когато трябва да се балансира все пак енергията на кученцата. Чувстват се доста по-спокойни, особено когато мога и да ги изкъпя в светлината стая. Става съвсем по-различно за тях. Наистина има много благоприятен ефект. Биби също много обича, между другото, хромотерапията. С нея, когато се запознахме, първото нещо, което трябваше да направим е точно това, да се запознае с салона и с това, че няма нищо опасно, защото всъщност може би на предишното място, което е посещавала, не се е чувствала много добре заради това, че не е била самичка в повечето случаи. А в България трябва да се знае, че все още домашните любимци не са достатъчно добре социализирани и всъщност тайната на това кученцата да се чувстват спокойни наистина е да бъдат сами с мен или с мой колега и съответно вниманието да бъде насочено на 100% към тях. Не е случайно, това трябва да го отбележим и това трябва да го знаят всички стопани и да не се чудят, защо когато заведат кучето си на груминг, те го оставят и си тръгват. Когато всъщност животинката е с грумара или с човека, който извършва процедурите по него, е много важно те да имат връзка, т.е. да са фокусирани един върху друг. Винаги, когато има страничен човек, както в случая с Биби, те се разсейват, може да охапят човека, който извършва манипулация, т.е. не са фокусирани.
Като цяло, така че това към всички наши зрители, не се очудвайте защо ви карат да си оставите кучето, то няма да бъде набито, няма да се случи нещо лошо, това се прави наистина с цел самото животно и самия грумър да има спокойствието, което им е необходимо. Точно да се така. случват нещата правилно. Пък и в крайна сметка груминга е най-важната част от груминга е в това, още докато кученцата са малки, да се създадат съответно навиците и наистина, ако грумър е професионалист, да успее да направи така, че кученцата да заобичат тази манипулация. Защото това е нещо, което така или иначе ще ги съпътства цял живот. Тъй, че най-сладкото нещо е в това да направим така, че всички да обичат груминга. Казахме, след като сме поприключили с хромотерапията, приключила си всъщност с тази част на салона, съответно отново, ако се наложи отскачате. Отиваме в предната част на салона, където довършвам вече на 100% подстригването, защото понякога има кученца, за които вече бяхме изпоменали в една от предишните ни серии, че се прави преподготовка, т.е. ако се случи така, че да имаме кученце, което да е направена подготовката на постригването. След това вече, когато са направени онези прекрасните спа процедури или обикновеното изкъпване, да подсушавам най-често в задната част, защото кученцата се чувстват по-спокойни и отново се пренасям тук в салона, където наистина ми е любимото местенце. И вече сме приключили с Биби, тя е готова. Приключили сме. Какво правим? Отиваме на фотосесия. Настаняваме се на ето. Точно така. Този прекрасен Настаняваме стол, се. на който съответно Цвети прави тези прекрасни снимки, които пуска в своята страница. Да, така е. Всичките ме обичат, всичките ме търсят, тъй че дори има някои кученца, на които изобщо не е нужно да им правя тук някакви звукови ефекти, за да ме поглеждат. В момента, в който ги оставя и се отделя от тях, те ме търсят и се чудят, нали, защо не са гушнати. Тъй, че ми е много лесно да правя и фотосесиите и въобще смятам, че всичко, което се прави с любов е така лесно изпълнимо. Даже ето Биби в момента иска да дойде. Да, иска. Даже в момента Биби иска да дойде при теб. Да. Добре, Цвети, много ти благодаря всъщност за тази прекрасна разходка, която направихме в този салон, в твоя прекрасен салон. Аз продължавам да се наслаждавам на това прекрасно кресло, макар вече без куче. Пак благодаря ти за това представяне. А съответно на нашите зрители бих казал, ако искате и вие да видите този прекрасен салон, намерете Цвети